печелите от 20 000 лева месечно с автоматизирани вендинг магазини. Store24 Big предлага уникална възможност за стартиране на ваш собствен бизнес с минимални усилия и максимална възвръщаемост. Лесен начин да започнете свой собствен бизнес с минимални усилия. Защо да изберете Store24 Big? Безпроблемен старт, лесен начин да започнете свой собствен бизнес с минимални усилия. Постоянен доход, възможност за печалба до 20 000 лева месечно. Модерна технология, напълно автоматизирани машини, които работят 24/7. Разнообразие от продукти, предлагаме 3 нива на франчайзинг, в зависимост от вашата инвестиция и предпочитания. Пълно обслужване, ние осигуряваме всичко необходимо за успешен старт и поддържане на вашия бизнес. Гаранция за качество, нашите машини и продукти са с високо качество, гарантирано от водещи производители. Не се колебайте да се свържете с нас, ако имате въпроси или желаете да научите повече за нас и нашите услуги. Телефон плюс 359 089 360 1 059 0 24 BG.